Така, понеже сме много големи авантюристи и 100 000 крачки ни стигнаха за едно видео, днеска видеото е следното и ми пече много. 200 000 крачки за едно видео. В момента се намираме в Минерални бани с, естествено, Микс Пойнт. И ще вървим пеш до Пловдив. 200 000 крачки ще направим до Пловдив. Ай просто да фанем някоя пътека и да вървим. Ако не сте видели миналото видео, трябва да го видите, защото по тази причина се намираме тук. И много яки ястия сготвихме. Много яко сготвихме. Без да ликвам. Готвихме, кукнахме. Да. Да. Така, Така, видеото, което обяснява защо сме тук, ще видите ето тук на екрана. Това много такова къничо, че бе. Плане, тук, сега снимаш ли? Снимам, какво правя? Плане тук да вървим с нормално темпо и трябва да видим кой ще стигне първи догоре. Окей. Нормално темпо, бе. А от тук откъде се качваме? Вижди тези стари стени. Аз ги виждам стълбите. В принцип обаче те не виждат мене. Виждаш ли патърна? Виж, ето, видиш ли? Забравих си патърна, пичове! Здрасти. Какъв звук ще стане от това? О, на байко. Гледайте какво става в Минерални бани. Водата извира директно от плочките. В плочките на банята си не знам много какво се подгледаме. Не знам колко ще... И си мирише на яйца. И е леко топличка. Или е малко странно това, не знам каква е цялата тази схема, но да, от плочките. Мирише яко. Аз го видях това. Видя ли? Махай другите там. После говорим. Вау, Голяма ли? избягал долу. Вижте ли ги тези скалички? Дали ще мога го вдигна това? Не, това не мърда. Дай. А не е трудно. Аз не мога да направя. Аз не мога. Ама за да дойш Аз ги държах. Я да го помня. Стана ли? Да. Вела и тя. Едно, две, три, четири. Какъв е това фейза? Ау! Да, ти покажа Strong Core. Чай. Се свалих малко така. Ей! Чакай. Чам! 6% само кам. Виж красота и стабилност. Тъй, какво ще правим? Я кажете в коментарите какво да предявим. Някой дърво да изкача, ама не си открих това главите. Това мога да изкача.
Виж, това е контент, бе. Искаш да има за контент. Чува се кое? Онва. Тън, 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 тън. Виж там колко бравки сега изведнъж изкочиха. Заради тебе. Пацо, ти си. Оле, да, много... Оле, майко. Виж. Снимай на Мит какво става вътре в дъверата. Къде О, това не е Тодървот. Те не знам, виждат ли се наистина на камерата, ама Не е Тодървот. положението е леко страшно. Ще бръкнеш ли вътре така? Топ 13, къде е? Ба, да я знам. Не. Тази камера снима много хубава. По-добре ли изглежда от това? Не, ама аз как гледам вътре в обектива, някак си има такова много по... Я ти погледни, ти имаш. Да, Я фани, не ти ли такова по-готино? Ходи. Не знам. Не ти ли си по-готино? Или аз съм... Не мога да ти кажа нищо, бе. Тук ли скачаш? Ами тук ще е лесно. Я да. Много при това. Ай, качи се да. Падни. Падай. Майк. Не. Как само и двамата падат. Това не е вярно. Ако скоча върху вас, какво правя? Ще фанем. Ще фърлим GoPro-то. Така че май по-хубаво да фърлим теб. Майко... Аз тук обаче не виждам на къде ще хода. Винаги има път, никога няма пътека. О, къде? Това е умната мисъл от днескашния влог. В момента, този етап снимаме 3 видеа. На един път. Не на един път, но... В един период от в един време. период от време, да. И сега тук ще заснехме интрото за миналото видео, което трябва че и те го изгледате, ако не сте го изгледали. Актьорската игра обаче е направо. На доста голямо ниво е. Иначе е уникално паркче, много готино селце, много съм... То да не е град и ние да го наричаме. Не, село е. Да, яко селце. Много добре. 9 от 10 селце горе. 9 от 10 е. Фамо ли са на селото, което... Рекичка. Да запомня. Има язовир. Така, има язовир, реално, да. Не знам... Да. В някой бъдещ ден ще разберете защо се случва това. Обаче Или минал ден. Или минал ден, обаче не е днес. Да. Освен ако не Това гледате, вагон е ли? Много се готино. освен ако не гледате двете видеа наведнъж. Ставате така посред нищото. Или в един ден. Това е била функцията. Още ли снимаш? Не знам какво я поваля, ама. Не мога да вържа изречение. Познайте кой ми е писал по Viber? Аз. Не. Шейн Круз ми писа по Viber. Не показвай номера. Я? Хайдинг. Хай. Пусни. О, видиш, hello, man. Видиш, hello, who is you? Затвори ми. I not understand Сигнаме. Engling. Сигнаме. Оп, хареса. Лайк. Саш, има ли такива линкове за гледаш YouTube видеа и ти дават пари, нали? Или Revolut, Easy Money, PayPal, нещо такова. Добре, буквално го... Снимаш ли? Да. Поставя го буквално за една секунда. Чай, не му се. Nice to meet you. I'm project manager at online app store Shane. From Почти home го. to the product viewer. Product viewer, да ме те им пращат продукти, аз го гледам и ми дават между 360 и 550 евро. На ден! Да. Искаш направиш песен гледане, ама не така беше... Чакай малко, а те как така? All you need is a phone or laptop. Кажи му, нямам телефон. I don't have Can a I mobile. send you a sample? Fuck yeah. Fuck yeah. Fuck yeah. Let's roll. Фихе. Let's roll. Добре. Това буквално смисъл излезе пара, толкова е топла водата. Доста е готино. Ето ги химичния състав на водата.
Виж, Стига, виж, и 500 гледания направиш на видео и после хората даже ти бипкат по улицата. Това са феймъси, май. Абсолютно феймъси. Тук почват са оферти от Шин за 370 евро на евро на ден. ден. До 500. Бипкат, хората ни бипкат. Сигурно ни мрасат. Да, буквално. Сигурно искат да ме... Ами да. Това ще е за днеска. Изморихме се. Направихме Да, аз от- да, нещо чул, поне... Да не охапал кръвиш. Да. Най-вече, Вало. Най-вече Вало. Това ще е от разходката днеска в село Минерални бани. Препоръчваме само да не ходите много хора, защото ще стане лошо. Ще да ти бой. Добре, това не е Къде да видим там в стана? Майко... Толкова си. Ми толкова. Това е от влога за днеска, маняци. Обзето дете се разходихме в селото. Един от топ 10 кухни влогове. Да, надявам се, че ви е харесало. И... Какво ще така? Ми какво да очаква следващото видео, защото следващото е доста епично, предполагам. Да. Кое е следващото? Палети. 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 А, Дано да го Да. качим де, до тогава. Ако няма... Да. Да. надяваме се, че ви е харесало. И до скоро! Айде си, Айде!